Здравейте хора, днес ще подцъкаме малко були, да минем няколко мисии и да влезем в някои часове. Сега не казвам, че ще влезем във всички часове, в някои. Сега да изкараме малко парички, искам да... What the... Брат, слизам. Гледайте си работата. То само ми бъгва. Ей, тъпа маймуна, ей, сега ще пребия, ей. Да, много ми пука, че съм фейнал. Ще играем един час сигурно. Аре, ела тук е мой тунче. Маля, толкова какъв шамар ми заби. Яйца ли, бе? Ще ти щупа зъбите. Така... И почнахме час. Дай бързо отиваме в час. Ела тук, ще ме закараш ли до нас? До Даскал. Ела тук, ела тук. Аре, къде? Аз фана рейса. Аз фана рейса, защото ме мързи. Просто. Аре да отиваме в час, да видим какъв час има. What the fuck? Аз тук що пристигнах? Да ви се навери охраните. Сега ще ме търсят. Моля те... Ей тук. Тук мисля, че беше биология. Не си спомням. Сега какво имаме? О! Фотографии! Трябва да снимам знамената, знам го. Обаче, на мен не ми позволява, защото аз играя от телефон. Аз нямам комп. Как се пуска са? Good photo, what the fuck? Как good photo, бе? Това трябваше да е bad photo. Ма как по-добре?